Сега ще ви разкажа един случай само. В сауната сме и вътре сме аз, Кадет, Фиго, Осяно и Боби Робсън. И Боби Робсън не спира да хвали Кадет и Осяно. Ма не спира да ги хвали. И ние с Фиго стоим и гледаме, само слушаме, викаме да. След 15 минути излиза Осяно, след това излиза Кадет и ние стоим с Фиго, още не сме излезли, стоим там и Боби Робсън се обръща към нас и вика. Вика. Дървета, вика. Добре, футболист съм, дървета. Вие сте футболисти, вика. Вие сте, без вас не може. И Фиго 20 минути, Фиго не излиза. И аз викам, аз ако излезе, сигурно не каже нещо за мен. Няма, я ще стоя. Изчакахме да излезе Боби Робсън и той се усети. И вика, аз ще излезе. Вика, излезе Боби Робсън и с Фиго викаме, айде, тръгваме се.